Извинявай, че не съм ти звънял скоро. Как са другите? Има ли надежда? Оцеляхме, но зимата е тежка. Тежко ни е и това червено Малборо. Тук сме си в къщата, не е като в панелките. Тревата е закосена и вратите са засменяне. Иначе е същото, думе си цигари. Вие какво става? Там не да ходиш бари. Идвай тука бързо, снощи нямаше дуспа, игра го единица. Ти в какво си потънал, разбрахме ли се нещо? Ще идвате ли скоро? Разказах ли ти вица? Ония дето ходи да си купи от пазара лук, домати, сол, пипер, после пуснал се до бара. Казал бармане, моля ти се сипи две големи. Изпил ги и му казал, сами сипи и на мене. Изключително е смешен, дистанционното си чупя, телевизора е далеч. Иначе добре сме, същата история. Ония ден гледахме късника за 8 път, а вчера гледахме по истории за едни нацисти, дето компютъра измислили. Краставиците са накиснати, липсваш ни, елани на гости, идва ни в повече, седим сами. Трябва да затварям, чуваме се после. Няма да си лягам, но на сутринта е по-зле. Трябва да затварям, чуваме се после. Ако може малко по-късно просто. Ало да, какво да правя, хода на работа. Вече 3 години си записвам рап албума, котката се сби с богомолка. Пазеше се все едно, не е с размера на шиба на котка. Взехме си нова кола, много добра, Корола на газ, 1.8 двигател, 130 коня бегачка. Оне не я беше стегнал и фанахме промоцията. Ама листнали пред нея вода продавач, иначе няма как да е късметлиска колата. Хубаво е, че сте си взели на оферта, сега ще имате пари да излезете на среща. Нали си спомняш какво викаше дядо? Спестиш ли някой лев, деня не е минал на празно. Аз за краката бях на хомеопат. Що не ми дигна вчера като ти звънях? Нещо съм заспал. Звъни и на майка ти, че искаше да пита как да прави твоите сандвичи, че нещо и се приядоха и на мен ми се приядоха и какво имаше в соса. Бари, не дей го яш това. Бари, ела тука, момче. Бари. Трябва да затварям, чуваме се после. Няма да си лягам, но на сутринта е по-зле. Трябва да затварям, наоколо е тихо. Може би защото няма никой. Ало, виж са, дай си говорим наистина преди да ни е убил живота или апокалипсиса. Не си казваме нищо никога, освен ако не сме си сипали от ракията. Говорим сякаш всичко е наред, не искаме да пипаме кълта си с митите ръце. Как си викаме добре, ходим ски на море, разбирам никой от нас не е най-открития човек. Посягам към салатата в джоба с една ръка, заобикаляме с усмивките си слона в стаята и го галим и го гледаме и ядем върху него. Истината е пиянство и купнеем за серума, изоставени заедно. Чао и приятен лов, мерси, че съм имал локи-токи и че съм спал в кош, че съм пушил трева в блока без да знаете. Направихте всичко и създадох това дете, само че вината е моя. Нещо ме мъчи и не казвам какво е. Поздрави от земята, здрав като скала съм, съжалявам, че ще кажа пак. Трябва да затварям, но трябва да затварям.